Вижте каква красота. Днес слиза Архангел Рафаил, зелената светлина, с която не лекува Господ. Архангел Рафаил, неговия лечител, Рафа. Ако си направите медитацията светлинен мехур с зелено и сте упорити, правите го толкова колкото е нужно, то става много бързо, особено младите хора, понеже имат по-друга конструкция, по-напред в еволюцията, светлинното тяло много бързо се зарежда. С закърнелите вече друга работа, възрастните хора тук, но може би и там ще се получи. Светлинен мехур с зелено. Да излъчвате зелено, за да може Бога да ви лекува с неговия Архангел Рафаил. А това голяма красота. И независимо с какво си правите защита, цвета на светлинния мехур, винаги си правете защита с Архангел Михаил. Винаги. Ако ви нападате, ако имате открити врагове, покривайте вашия светлинен мехур с огледална повърхност. Така каквото и да ви пращат, то се връща към източника. Колкото по-дълго ви пращат, толкова е по-сигурно, че източника на злото, на негатива ще бъде унищожен. Ето това е с тази светлинка. Искам много интересно явление за мене. Трябва да се приборите с старото мислене, иначе няма как да стане. Най-важното е да сте здрави и да не сте слуги на Сатана. Не се давайте на Сатана. Дръжте се за Бога, за Бога.